Нека носим јоште срамът по челото. Синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне кът облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни щупените окови и дирите стигнат по врата ни още от хомата стара. Нека да свободата ни бъде дар. Нека. Ние знаем, че в нашото недавно има нещо ново. Свет е нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди. В нас чувства сила, големи дуди, защото там не иде връх планината, що небето сиде укрепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх на безсмъртен подвиг, паметник огромен. Има един свой, има едно име, що вечно живее в нашата история, като легенда. Едно име ново, голямо, антично, като термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата строшава зъбът. Шипка. 3 деня младите дружини как прогода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12 път късти орди лазят по урбата дива и телая стелят и кръв да заливат. Бури поди бури. Рояк си рояк. Сулейман безумно сочи върха пак и вика: търчете! Там му зараите! Ордите тръгват с викове сърди и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговори с други вик: ура! И с нов дъжд куршум, камъни и търни. Дружините наши отпискани с гърди пушкат и отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. По шкалата екна турците реват, над наритат и падат и мрат, идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци като лъвове тичат по страшни редот, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд, штурмът е отчаян, отпорът е вид. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат. Но честно. Без страх. Кърчепа спартанци под сгъмта на Ксеркса. Дала се да идат всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна горломно. Мълченци, венчайте България, славни венци. На вашата сила царят повери прохода, войната
Те с думи силни. Дружините горди посрещат геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канарито газ, патроните липсват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрът пред цяла вселена на този славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нас и гледа. Тоя връх високия, тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие. Всяко дърво плече, всякой камък бомба, всяко нещо удар. Всяка душа план. Камъня и дърви изчезва. Грабайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха завчаска. Като демони черни над черни рояк, катурят, стропалят като живи пак и турците тръпнат, трупват невидели петно да се бият живи и умрели и въздухът цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт. Щик. Героите наши като скали твърди желязото срещат с железни си гърди. Върнат се с песни в свирепите сечи. Като виждат харно, че умират вече. По-нови от орди дивашки. Гълтат. Потопяват орляка юнашки. Йошник. Падат за едни. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес йощ Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек. От урва на урва и от век.